Здравейте, аз съм Александра Любова, а вие гледате Code Health TV, единствената здравна телевизия в България. Присъстваме на официалното представяне на протеинови барове Fitroll, които са едни от най-продаваните в момента в света. Вече се налагат и на българския пазар. Продуктът, с който стъпват на него, е тематичната серия на световния шампион Хабиб. Повече от събитието ще разберете само след броени минути. Здравейте! Вие сте главният виновник не само за събитието, но и за това Fitroll България да бъде факт. Разкажете ни откъде дойде идеята. Идеята, аз само днес поделих къде дойде. Знаете, аз съм съсобственик на кеш терминал Интеркапитал Груп България и преди две години нашата фирма се листна на международните финансови борси. Като председател на съвета на директорите, управляващ съдружник, се интересувам от всички акции, които в момента са на международния пазар, всичко каквото се случва с криптовалутите. И това ме накара да акцентирам погледа и вниманието си върху продукта Fitroll by Хабиб, защото за една година той се качи на 25-то място в света в глобалната търговска мрежа, което изключително много ме удиви. Попитах моите съдружници, които са дагестанци, живеещи в Москва. Гледам, че има някакъв неканен дрон там. Така. И общо взето, след 48 часа се оказах в Дубай. Там е основният офис на Хабиб Нурмагомедов и в Москва, и в Дубай. След като вече проведох преговорите, станах ексклузивен представител за България и за Румъния. Изключително съм доволна, защото мнението на всички специалисти, не само в света, защото ние правихме слепи проби с продукти протеинови барове в международен план. Слепи проби се наричат, представяш няколко вида протеинови блокове, които са без наименование и без опаковка. И дегустация правят хората и избират под кой номер. Така, всички слепи проби, 90% показват, че Fitroll by Хабиб печелят, защото са изключително качествени. В тази индустрия, в България, нашия основен ексклюзивен представител в дивизия фитнес и спортни магазини са домакините на днешното събитие Сила БГ, които са уникални наистина хора, защото ние имаме невероятна колаборация и работим от години с тях. Във втора дивизия очакваме в най-скоро време да подпишем договори с един или двама, най-много трима големи дистрибутори, които дистрибутират подобен вид продукти. Така че се надявам Fitroll by Хабиб България да настъпи съвсем скоро агресивно на пазара и да докаже на своите потребители, че наистина е много качествен продукт. С какво превъзхожда? Какъв е състава? Има ли нещо специално, което наистина е по-добро от останалите? Сега ще ви кажа, така, всеки търговец хвали продукта си. Това е абсолютно безспорно. Качеството на един продукт се разбира по това, когато ти го опиташ, дали той първо се харесва на вкус, дали имаш от него някакъв ефект, защото би следвало при 30% вътре съдържание на протеин, той да ти дава някаква сила.
Аз съм активно спортуващ човек, може би вече всички знаят. Аз съм много активно спортуващ човек и искам да ви кажа, че примерно жълтото барче се равнява на 8 изядени банана. Аз като активен спортист никога не мога да изям един цял бях. Сега след предаването мога да ви поканя, примерно вземете се за у вас и пробвайте. Един цял бар е невъзможно да се изяде, той толкова насища. Различното в тези продукти е, че съставките вътре са само от Швейцария и са изключително качествени. Също така, по-различното е, че единствено в нашите барове има достатъчно сериозно съдържание на колаген. Нещо, което е много важно за ставите при спортистите. Така че Хабиб Нурмагомедов е човек, който няма да направи така компромис с качеството. И като спортист, и като човек, и като бизнесмен, и като инвеститор. Гарантирам за продуктите, че са изключително вкусни и много качествени. Хабиб е световно известен спортист, да, с 29 победи, ако не ме лъжа паметта, и нито една загуба. Дали сега това ще бъде една поредна победа на българския пазар? Хабиб много отдавна е доказал, че може да побеждава. Мисля, че със самия избор, който те направиха в мое лице, трябва да очакват победата, защото аз също съм много амбициозен човек. И от бизнес разбирам, от спорт може да я разбирам толкова, но съм им казала на всички в офиса и в Москва, и в Дубай. Значи аз от спорт мога да не съм толкова професионалист, практикувам за себе си, но от бизнес, повярвайте ми, аз наистина разбирам. Това е продукт, който наистина много добре се продава, не само заради името, не само заради качеството, но и заради всичко като съвкупност. Защото самото име, особено на мюсюлманския пазар, продукта е и с халялен сертификат, който е за мюсюлманите, вярващите мюсюлмани. Продукта е с кашерен сертификат за евреите и юдаистите. Продукта е с сертификати от FDA. Това е най-страшната и най-гадната агенция за безопасност на храните. FDA, американската. Смятайте, що ми минало през всичките тези цетки. Този продукт е наистина много качествен. Той е бестселър на пазара. Какво си пожелавате за напред? Пожелавам си, освен Fitro by Хабиб България, ние имаме амбициите да вкараме още няколко такива продукта. Самите те имат и протеинови вафли, които аз все още не съм вкарвала. Опитвам в момента пазара, но те са достатъчно също вкусни. Със следващата партида ще поръчаме и вафли, както и може би до края на годината ще вкараме и много интересни фитнес храни. Общо взето всичко за тялото, за здравословния начин на живот. Здравейте, защо решихте да подкрепите събитието на Fitro България? Ами, първо, не подкрепям самото събитие, подкрепям този продукт и много близък приятел в лицето на Ваня. Така че събитието е само част от целия този процес. Надявам се, аз много харесвам хора, които са креативни, иновативни, които умеят постоянно да се адаптират в пазара. Както знаете, бизнеса в България и въобще от последната една година всичко се случва много-много сложно. Но Ваня е истински боец и го е доказала милион пъти. Тя и нейния екип, разбира се, защото зад нея, както разбрахме сега от събитието, стоят доста хора, които се трудят този нов продукт да се наложи на пазара. И точно поради тази причина аз съм част от тази кампания, защото съм спортуващ човек, защото живея и се стремя да живея здравословно, да се храня по този начин. От две години съм приключила с така централно и кардинално хапане на сладко, така че тези бачета са много добро попълнение към моя хранителен режим и са много вкусни, разбира се. И така,
кои са любимите ви вкусове? Има едно жълтичко, с което аз снимам, но тъй като те сега отскоро са на пазара, нали, не мога точно да кажа, а той е с кокос, този жълтия бар, който почти навсякъде и когато трябва да се снимам с нещо, той се озовава в моите ръце и факт, че той ми любим с кокос, мисля, че беше. С фибри и кокос, точно така. Не е с такъв с глазура, фибри и кокос, нещо такова беше, да. Какво ще кажете на тези, които още не са опитали барчетата? Ами опитайте ги. Страхотни са наистина. Хубаво е човек не само да опита един продукт, а да живее по този начин. Хората са казали здрав дух, здраво тяло. Годините са само цифра. Трябва да полагаме грижи за това тяло, защото в крайна сметка след определен период от време то наистина се отблагодарява. Така че храненето, хубавите продукти, качествените продукти, спорта, всичко в комбинация е много добра формула за добре изглеждащ човек. Надявам се наистина Фитро да има добра позиция на нашия пазар и да се харесва от повече хора. Много са готини, пробвайте ги наистина. Като Сила БГ реши да застане зад Фитрол. Защото Сила БГ е бранд, който оперира на българския пазар вече 15 години и сме свикнали да виждаме в дадени хранителни добавки, дадени продукти, дадени, ако искате, добавки за спортисти потенциал. Фитро е бранд, който има потенциал, има желание за развитие и най-малкото е достатъчно качествен, за да може да се наложи на българския пазар и да бъде в Сила БГ. Какви са предимствата на Фитрол пред останалите барчета? Най-малкото, че истински атлет, професионалист и човек като Хабиб Нурмагомедов е застанал зад бранда не само със своето име, а дори има половината фирма е негова. Говори само по себе си напълно достатъчно, тъй като това е човек, който не прави компромис абсолютно нищо, дори със себе си не става просто за никакви компромиси. Това е напълно достатъчно, а самите барове наистина са уникални, вкусни и напълно функционални. Кой е вашият любим вкус? Мой любим вкус е шоколад и банан с глазура. Наистина е топ. Смятате ли, че ще успеят да се наложат като бранд на българския пазар? Абсолютно смятам, тъй като качествените продукти се налагат, независимо от това дали имат реклама или не, а пък Фитро първо, че е качествен, второ, че има достатъчно количество реклама. Какво ще кажете на тези, които още не са го опитали? Разбира се, да го опитат и да го вземат от Сила БГ. Аз нямам си лични трески, защото, знаете, нали, ветеранка съм. Така, първо да ви кажа добре дошли на всички. Да благодаря много специално. Това е собственика на Сила БГ Васко. Това е главният им менеджер Васко. С тези момчета работят няколко години още по продукта Бивае. Искам да ви кажа, че съм дълбоко впечатлена от нашата колаборация, защото още за първи път, като се видяхме и се сработихме, да обявя само, че Сила БГ, всъщност малко по-късно ще кажа, че вие завеждате на едно от дивизиите. Ще ви разкажа набързичко, защото някои от журналистите не знаят. Сега, как се роди идеята за Фитрол? Знаете, че Кеш Терминал е листната фирма на финансовата борса. Още преди 2 години Кеш Терминал изкара SPO и IPO. И като председател на съвета на директорите и като акционер, аз така следя абсолютно всички международни продукти, всички международни борси, всички акции и така нататък. Направим впечатление за много бързо развиващия се продукт Фитрол Байкабир.
съдружниците ми са от Дагестан в компанията Cash Terminal Intercapital Group и ги попитах колко всъщност е взел Хабиб за рекламно лице, защото аз мисля, че това е рекламно лице, нали все пак. Като го гледаш тук образа, нали, на този човек, непобедимия великият Хабиб Нурмагомедов. Оказва се обаче, че той е собственик. Оказва се, че той е собственик с още един господин. И след 48 часа аз вече бях в централния тим офис в Дубай. Единият тим офис се намира в Москва, където е основното производство, а другият тим офис е в Дубай, където в момента между Абу-Даби и между Дубай правят много голяма фабрика, тъй като капацитета им наистина не ни достига. Фитро, Бай Хабиб са протеинови парчета, които, както казват запознатите в индустрията, това е нещо най-качествено в протеиновата индустрия, като протеинови блокчета. Изобщо не се съмнявам, защото познавам философията на Хабиб Нурмагомедов. Това е човек, който иска всичко да е изключително качествено, всичко да е на ниво. Той не допуска въобще компромиси както със себе си, така и с всичко това, което прави, така и със своите собствени инвестиции. Така се роди идеята и така въобще възникна Фитро. Разбира се, след съответните разрешителни, благодарение на изпълнителната ми директорка Екатерина, която е... Ако и няма Екатерина, няма да има Фитро, само това да знаете. И ако ги няма сила, за сега няма да се продават, защото чакаме все още втората дивизия. Катя наистина е човека, който знае най-много за Фитро. Тя е човекът машина. Така че Фитро вече от две седмици, три почти бих казала, е в България. Нашата идея е да се развиваме в три дивизии. Първата е в спортни магазини и фитнес центрове, където разбира се наш ексклузивен дистрибутор са Сила БГ. Наистина, аз съм много благодарна на колегите от Сила, защото те правят невероятно, те са много креативни, правят страхотни активности, които наистина продават, ама наистина продават, повярвайте ми. Тези хора, ако има нещо, което трябва да се продаде, трябва да се обърнете към вече този екип. Така. Втората ни дивизия, това ще бъдат търговски обекти и там все още така отваря една скоба и няма да... Не мога все още да 100% да кажа, но там ще имаме около 2-3 дистрибутори. Преговаряме все още с British American Tobacco, които ще... Надяваме се, че ще станат наши основни дистрибутори. Преговаряме и с още 2 големи търговци. Това е нашата идея, да държим 2 дивизии. Спортната дивизия и дивизия търговски обекти, както и онлайн доставки извън България, което ме накара да ви напомня, че трябва вече да започнем активности по продажбите в чужбина. Тук искам да ви приветствам и днес почти целият ден съм разговаряла с екипа на Фитро, Бай Хабиб Москва. Най-скоро време самият Хабиб ще направи едно обращение към нас и ще ни подкрепят, разбира се, с продуктите, които ние разпространяваме, защото все пак това е техен бранд, ние сме само едни търговски представители. За сега търговското представителство, което съм взела, е за България и за Румъния. Надявам се, ако всичко е наред, да вземем и за Турция. Казвате, много съм научна. Не съм научна, но просто ще направя един хубав копи-пейст. Така, това е само за Хабиб и за неговите продукти. Забравих да кажа също, че нашия амбасадор на марката си е най-известен наистина, повярвайте ми, в областта на бойните спортове, хора, които са олимпийски шампиони, там където спортът е олимпийски, джудо, самбо, римска борба, джиу-джитсу и така нататък. Най-известните, най-успялите мъже, най-силните мъже на света, наистина са наши официални амбасадори по целия свят. Фитро Бай Хабиб се продава в 40 държави, ние бяхме 38-та държава, в която общо взето взето представителство и продаваме и се надявам наистина да успеем да го разработим. Аз съм амбициозен човек, още повече с колеги и с подадената ми ръка от хората по Сила БГ. Смятам, че наистина ще успеем. Искам да благодаря на всеки един от вас, че ме уважи, защото
За мен подкрепата точно в този момент е много важна. Уважаеми гости, скъпи медийни партньори, колеги, първо искам да благодаря на Ваня, че ни удостои с честта да бъдем домакини на днешното събитие. Както и ще си позволя да споделя мнението ми и да ви разкажа защо решихме да подкрепиме проекта Питробът Байкабип. Най-лесно би ли било да кажа, защото беше с готина опаковка, защото Ваня ми е приятелка, защото Кабип е топ спортист. Това би било лесния вариант за цялото нещо, но ние сме Сила БГ, имаме 15 години опит към момента в продажбата на храни за спортисти и хранителни добавки. 4 милиона продажби и над 840 хиляди обслужени клиенти. Това е нашата история като цяло. И сега да преминем по същество. Продукта сам по себе си е достатъчно вкусен, но не е нещо особено. Не е Сникърс, Марс или Република, да го кажем, от комунизма. Това представлява една перфектна комбинация от няколко вида протеин и няколко вида въглехидрат. Защо е нужна подобна концентрация именно в такова малко барче? Източника на енергия и съответно ефекта, който причинява консумацията на подобен бар, е подходящ не само за топ атлети, не само за хора, които спортуват различен вид бойни спортове, но и за обикновеният потребител, който просто иска да повиши левела си, да достига до нива, които към момента не е достигал. Именно заради това, както може да обърнете внимание, съдържанието е с над 30% протеин и достатъчно въглехидрат. Обръщам специално внимание на един символ, който не е типичен за европейските хранителни добавки или продукти с протеин, да го наречем, барове и така нататък. Това е специфичният символ на сертификата Халал. Халал не е много добре познат в тези географски ширини, но това е сертификат за качество, който е типичен за всички мюсюлмански общности по света. Какво представлява той? Фабриката, която произвежда баровете, трябва да бъде сертифицирана по Халал. Това означава, че тя трябва да спазва определени норми в производството. Всяка суровина трябва да бъде със съответния сертификат за качество и да бъде произведена по начина, по който е описано в Халал. Тоест, видите ли този символ, значи качеството е ток. Няма компромис. Това е всичко, което мога да кажа като човек запознат с продуктите от гледна точка на съставяне. Какво ни се иска да се случи от тук? Освен самата марка да развие популярност в Източна Европа или на европейско ниво, лично мен много би ми се искало да се развие и от към гама продукти. Чудесно виждам една перспектива в посока протеинови пудри, различен вид възстановителни продукти като аминокиселини, т.е. абсолютна възможност има това да се случи. И като заключение, пак благодаря за възможността и давам думата на Екатерина Антонова, която е изпълнителен директор на Питрос България. Благодаря! Здравейте на всички! Преди всичко благодаря за това, че ме уважихте и че бидохте днес при нас. Ваня, благодаря! За това е. Чисти всичко! Тъй като и Ваня и вас показаха всичко необходимо и важно за нашия продукт, за мен остава на единствено нещо. Да ви кажа, че спокойно може да се разхладите, да дегустирате всеки един от продуктите ни, за да разберете кой е вашия вкус. Нещо много важно. 8 различни вкуса, коренно различни един от друг. Нищо общо един с друг, така че всеки един от вас ще се припознае в някой от тях. За мен е огромно удоволствие, че съм бил точно тук и че наши партньори са Сила БГ, тъй като с тях сме дългогодишни партньори във всякакъв вид бизнес. Благодарим за доверието, което имате към нас. Освен всичко останало, ние с тях имаме и бъдещо партньорство. Предстоят ни две много големи събития, а именно главете Max Fight, които са на 2 юли в Bedroom Beach и на 2 август в Marina Дивиди. Добре дошли сте, със сигурност там ще ви посрещнат така радушно, както и тук. Благодаря ви още веднъж, че сте тук, наслаждавайте се на събитието и не забравяйте, че накрая предстоя една много хубава томбола, която с прекрасни награди, всеки един от вас ще бъде някакъв начин за радва. Те има печеливши огромни награди от наша страна и от страна на Сила БГ. Благодаря ви още веднъж.